природата има хомосексуално поведение в десетки видове, но, но няма хомофобно в нито един, освен при човешкия. Аз съм гей, обаче, може би просто средите, в които обитавам, са по-отворени към тези неща и затова не мога да кажа, че не съм срещал някаква открита дискриминация. Бях в 11-ти клас, на 18, развих чувства и се влюбих и тръгнах с един свой съученик. Баща ми, който принцип пуска всякакви шеги, расистки, сексистки, хомофобни и така нататък, беше: е, очаквахме го, ти беше различен винаги, дъръбъра, странен, не знаехме дали точно това, но да. Докато майка ми избухна в някакъв лут рев, тя рева, че няма да има внуци 3 дни и 3 нощи, но в крайна сметка, с течение на времето, наистина, нейната нагласа си остана по-приемаща. Чувам колега как постоянно говори за клиентите: той е педал, той е педерас, не знам си какво, и не ми е приятно да го слушам това, въпреки че контекста може би е друг и така нататък, но е неприемливо на работна среда за такива неща, за какви изказвания. На улицата, не навсякъде, не по всяко време бих си позволил всичко, но се уча да бъда по-смел, тъй като мисля, че от нас ще дойде тая промяна. Но трябва и да сме уверени в себе си и да не... Защото когато човек е неуверен, се изправи нещо просто за внимание или като форма на протест, винаги привлича отрицателни реакции. Това води много queer света, дали са, да, гей, би, транс, всякакви хора, които, тъй като са научени да мразят тия хора, те насочат омразата към себе си много често, се мразят заради това и се опитват да се променят и се подават на внушения, че дали с молитва, дали с някакви псевдомедицински практики могат да се излекуват от тази болест. Така че аз по-скоро си мечтая да се чувствам достатъчно смело уверен, да заговоря, например, някой мъж, просто е така на улицата, както един мъж може да говори с жена, и да не се притеснявам каква ще е ответната реакция, да не го мисля ли този човек сега как ще реагира.